Здравейте, аз съм Радослав Вълф от Free Traders и днес 28 ноември ще ви представя последния ни анализ на валутната двойка евро-долар за този месец. От седмична графика ще започна отново. Преференциалният ни сценарий на седмична графика за тази валутна двойка е пичи, като разглеждаме цялостното покачване като двоен зигзаг WXY с зелено, който на този етап не е приключил и според бичия сценарий в момента сме в развитие на игри вълна, което означава, че в средносрочен период тази валутна двойка ще пробие 1.4939 и в последствие ще пробие и историческия връх. Вълновата структура допуска и алтернативен меч сценарий от текущи стойности, според който вълна междинен хикс в зелено не е завършила, и имаме два работни сценария за нейното завършване. Единият е, че тази вълна хикс в зелено се развива като двоен зигзаг, съответно имаме W, вече завършена хикс вълна с върха в 1.4939 и в момента се развива Y вълна надолу, която ще пробие 1.2042 и 1.1875 съответно. И другия ни сценарий е, че вълна междинен хикс в синьо не е завършила и ще се развие като по-сложна корекция на страни, примерно триъгълник, и чак тогава ще последва тази тройка за Y вълна надолу, с която ще бъде и поставен края на вълна Хикс. Но и според двата сценария на този етап ние очакваме възходящо движение. Ще премина на дневна графика. На дневна графика разглеждаме покачването от 1.2042 като вълна 1 по бичи и вълна А по мечия сценарий. И съответно разглеждаме корекцията, която се ограничи до 1.2660, като вече завършена за вълна 2 или вълна B. И според този сценарий ние сме във вълна 3 или вълна C, като очакваме стойности поне от порядъка на 1.35 да достигне тази валутна двойка за вълна C съответно. Вълна 3 ще отиде значително по-нагоре и ако се движиме по бичия сценарий, в средносрочен период ще видим и пробив на 1.4939. На по-малката графика съм разгледал само покачването от 1.2042 и както вече казах, ние разглеждаме корекцията за вълна 2 или вълна B приключила с дъното на 1.2660. Съответно това покачване, което се развива от там, на този етап може да се разглежда като импулс, който още не изглежда завършен. И евентуално този импулс ще бъде вълна 1 от 3 или вълна 1 от C. За сега ключово ниво е дъното на 1.2660. И съответно ние от Free Traders очакваме това дъно да издържи и да видим доста по-високи стойности в средносрочен период за евро-долар. Благодаря ви за отделеното време.